Здравейте, хора! Както ви обещах, днес се намираме в Хисаря. В момента сме по-точно в римските терми, за които мислех да направя видео, но както се оказа, тук се правят дейности на реставрация и консервация, но за това пък съм решил да ви покажа нещо друго. Римската гробница, която е в близост. Хайде да отидем и да я разгледаме. В момента сме точно пред входа на гробница. Вече сме вътре, а първото нещо, което прави впечатление, е, че за разлика от другите тракийски гробници, тя слиза надолу, което автоматично прави паралел с гробниците от Древен Египет. Дали има връзка? Още не се знае. Някога гробницата е била украсена с богати флорални мотиви, изобразяващи цветята рози и анемонии, символи на женското и мъжкото начало. Тук се прави паралел и с легендата за Афродита и Адонис. Те били любовници, само че боговете завидяли на Адонис и изпратили Глиган, който да го убие. Афродита пък превърнала тялото му в цветето анемония за спомен, а розите се считат именно за нейн символ. Според една прастара легенда, битуваща в местността на Хисария, тук са погребани двама лудовлюбени млади. За съжаление, родителите им не одобрявали обичта им. Заради това те се самоубили, а в тази гробница били положени телата им. Това пък са били дървохранителници, в които е било разположено съкровището на погребаните. А сега нека да се върнем към реалната история. Смята се, че тук са били погребани знатни мъж и жена, за което свидетелства наличието на много скъпи цветове, сред които обаче се откроява един – цинобърът. Това не е случайно, тъй като в миналото този цвят е символизирал прехода между живота и смъртта. Тук с него са били отбелязвани очертанията на реални или пък въображаеми портали. Други цветове, които подсказват за богатото положение на притежателите им, са били зеленото, малахитът и азуритът. Входът и изходът от
тук е също толкова труден, колкото и преходът между живота и смъртта. Тръгваме си от тази малка гробница, която обаче е съхранила много символика и познания за вярванията на древните римляни. Надявам се да съм ви провокирал и вие да я посетите. Аз съм Дарен Димчев, а от мен довиждане и до следващия път.